Когато човек отива на сватба, очаква да види една от приказките му, познати от детството. Може да ви разкаже приказката за пепеляшка, но нашата пепеляшка не си изгуби обувката, а нарочно я скри. И след 12 няма да избяга от бала, а ще избяга в прегръдките на младоженеца. Може да ви разкаже и приказката за малкия принц, но Стефчо не е малкия принц, а обикновен човек с добро сърце. Затова сега ще ви разкажа една обикновена история с необикновени герои. Това е приказка за малкото момиче и голямото момче. За момчето, което каза, че е търсило диамант, но намери нещо по-ценно – Наталия. За момичето, което търсеше истински мъж и непоправимо дете в едно, но намери нещо по-добро. Човекът, който непрекъснато я разсмива, а тя грее, когато се смее. Той и написа хиляди писма, а тя се научи да чете за редовете им. Приказката свърши на един слънчев бряг на морето, когато тя каза да. И започна нова приказка. В тази приказка, скъпи младоженци, ви желая доверието ви един към друг да е неразрушимо като скалите, а любовта помежду си да цените като солта, защото тя придава вкус на живота. Нека очите ви в една посока да гледат, а ръцете ви да милват послушни деца. На здраве от сватбена агенция Да!